От Дядово до Бойково е 1 час разстояние. Право в къщата на дяда Попа теглихме в село Яворово. 2,5 часа е разстоянието от Яворово до Карагач. След като се състави обществото, същия ден още, аз тръгнах за село Марково. На другия ден, Света неделя, когато богобоязливите християни от Дермендере пречаха по улиците да отиват на Черкова, ние влязохме с верния си Григора в селото. Другаде не можех да отида, защото ми беше прекъсната комуникацията. В Пловдив минах край един отворен хан и влязох да пренощувам. Туриха ме да спе при едни мечкари от Карнобатско, Сеймен, българи. Двете мечки, на които бяха вързани в същата стая. На втория ден заминах за Царацово. Най-напред ще предупредя, да не би да помисли някой, че аз съм отишъл в това село да пропагандирам, да съставлявам общество, както в другите села. Боже, съхрани! Тук в това село живее бай Иван Атанасов, наречен Арабаджията. Ето защо аз не отидох в Царацово да агитирам, но да видя бай Ивана, за когото бях слушал невероятни анекдоти, отидох да се посъветвам с него, да му взема благословията, така да се каже. Това беше около 20 марта, ако помня добре. Щом стигнахме в Панагюрище и се спряхме в къщата на Павел Симеонов, дойде при мене Найден Дринов, един от първите организатори в това село. Дринов ме извести, че тая нощ Бенковски ще пристигне в село Баня на 1:30 далеч от Панагюрище към югозападната страна. Преди да го видя още лично, аз го знаех кой е. Видях писмата му в Пловдив, в които на всяко и мъдреше кратката. Знаех го, че е взет апостол по милости, турен под личното наблюдение на Волова. Но не зная защо, по вътрешно някакво настроение, аз благоговеех напреде му. Чаках да ме попита, та тогава да се обадя. Доброволно признавах, че той е велик. С една реч, изповядам се чистосърдечно, аз бях омаян от Георгия Бенковски. И ние сме били апостоли. Ако захванеха да бесят тие последните, то наша скромност щеше да отиде на вересие, казах аз на ума си, като гледах с колко души пътува той, как е силен и самонадеен. Съгласих се да се върна аз пак обратно в Панагюрище, отдето да замина за Пирдоп, да се помъча да основа комитет. Преди да се отправя за Панагюрище, отидохме с Бенковски да се окъпем на минералните бани, находящи се край това село Баня, отдето той се върна пак в къщата на поп Груя, а аз и водачът ми хванахме панагюрския път. Бенковски се завърна в Панагюрище на 3 априли и слезе в къщата на баба Стойковица сапунджийката. Стана бързо разпореждение да се свика велико събрание в Панагюрище, на което щеше да се предложи да реши. Време ли е да въстане българският народ против султановото правителство и дали това въстание е единствената мярка за освобождението на България? Ден за отваряне се назначаваше 13 априли. Тайните пощи от Меченския комитет известиха, че мястото е вече избрано и всичките представители са събрани там. Това място се наричало Оборище. Късно вечерта на 14 априли тръгна и Бенковски из Панагюрище от къщата на Георги Нейчов за Меченската гора, заедно с панагюрските представители Георги Нейчов и Искрю Мачев, в числото на които бях и аз. Моите оборишки депутати са ангели, най-честните, идеални личности измежду народа, единствените възнаграждения, искам да кажа прогонни дневни пари, бяха грозната бесилка и заптийският къмшик.
Подобни депутати българският народ няма да види вече, докато свят пребъде. Денят беше 20 априли. Аз не съм в състояние да предам всичкото величие на тая картина. Бунт, въстание, скоро Бобеков свика истотниците, удрите камбаните, изгърмете няколко пушки да се обяви вече въстанието. На оружие! Какво чакате? Нашите брате се бият вече! Ревеше Бенковски, колкото му стига силата, ревяхме в синца. Първата пушка, ловджийското чифте, с което аз излязох най-напред да гръмна сред двора, не хвана с двата масура. Подир мене излезе Волов с пушка Шаспо, която изпразне два пъти един подир други и която наруши вече тишината със своя рев в мирното до този час село. Слънцето бележеше на запад и Кендия, когато ние изхвръкнахме на улицата като вихрушка, с голи сабли в ръцете, с зелен байрак, боси и гологлави, само четирма души, апостолите. Като наближихме около Мегдана при моста, цялото панагюрище гръмна вече от песни и «Да живей!» «Да живей България!» «Да живеят апостолите!» «Да живеят юнаците!» «Смърт на душманите!» бяха думите, с които се свърши 20 април.